Драги старозагорци, в дългогодишния ми стаж като журналист съм бил нападан няколко пъти. Два пъти общо взето се бих с охранители. Единия път в бившия завод Агробиохим, втория път в фабрика Слънце. Това беше отдавна, преди 10 години, преди 5 години бяха тези сбивания. Но ето нас, за трети път ме нападнаха. И този път повредиха камерата. В момента снимам с резервната камера. Повредия лумпенизираният хулиган Георги Гулев. Та, Георги Гулев, известен с прякора Розовата пантера и известен като мъж на Божедара Гулева, треньорката, която тя си призна с 17 аборта, но аз знам, че нито един от тези аборти не е от мъжа и Георги Гулев. Та треньорката, която по нейни думи, и имам го записано, си призна, че абортите не са 7, както аз знаех, а 17, беше направила едни незаконни неща. И аз отидах да ги снимам. Разбира се, там имаме един имотен спор между майка ми, тази със 17-те аборта, измамника, вещото лице, който има две къщи, макар че общо взето две къщи, които са една къща, но юридически са две къщи. Георги Илиев, вещо лице в съда, който ходи с шорти на главата, понасрали долни гащи. Та има там един спор и аз отидох с камера да снимам за какво става въпрос. И след като махнах една такава фиданка, която беше поставена съвсем незаконно от треньорката с 17 аборта Божедара Гулева, излетя Розовата пантера. Мъжът ти, лумпен, аз отново казвам, лумпенизирания хулиган Георги Гулев, който дойде с основно образование в Стара Загора и ето човек удари, блъсна камерата и нанесе някакви щети. Естествено, аз камерата съм я дал сега в момента на ремонт, снимам на резервната си камера. Ще го осъдя този човек. Този човек ще го осъдя, но вижте докъде се стига от безнаказаността на някои хора. Голева, дворът е общ все пак. И да вземеш да отпушиш. Дворът е общ. Целият двор е общ. Като виждаш, че е общ. Какво сама заснимаш? Заснимам те, защото ето това дърво трябва да го махнеш. Брех. Тогава направи друг вход. Брех. И тогава аз ще го махна. Ще го махнеш, сега ще го махна веднага. Джора! Бе. Какво искаш, бе? Какво искам? Бе? Това дърво ще го махнеш. Защо ще го махнеш? От входа ще го махнеш. Джора! Нямаме достъп. Нямаме достъп. Готово. Ще ме светнеш. Ще ме светнеш. Нямаме достъп. Какво ти пречи той дърво? Защо сега чупиш той? Защо чупе? Защото няма вход, казах на... Какъв вход нямаш? Може да прескочиш. Към целия двор. Нали можеш да прескочиш? Ами, що трябва да пред майка ми не може да прескочи? Като не можеш да влезе оттам през вратата, ще мине. Ще мине. Ще мине. Двора е общ, така е. Когато... Не е необходимо да чупиш. Ами не е необходимо вие да ги правите тези неща. Каквото и да знаеш. Не е необходимо, много добре знаеш. Втори път не дай да чупиш. Няма да чупя, ако не сложите тук нищо. Аз нямам, дори нямам и желание да минавам. Това е. Това е положението. Какво правите? Това е Миша. Положението. Вие ги правите тези неща. Какви лъжесвидетелства срещу мене? Ти Розовата пантера, дето лъжесвидетелства срещу мене. Какво? Ето лъжесвидетеля. Лъжесвидетеля ме нападна, ето има свидетели. Лъжесвидетеля ме удари, блъсна ми камерата. Блъсна ми камерата, има го заснето. Това отива в прокуратура. Бягай от тук. Какво да бягам? Откъде да бягам? От двора на майка ми ли ще бягам? Ще стоиш в двора си. Не, ще отида в двора на майка ми. Драги старозагорци, след като видяхте за какво става въпрос, аз искам да се обърна към стария спермояд. Съжалявам, че така говоря, но стария спермояд. Курвата завършила Бургаски свободен университет. Прокурорката, районната прокурорка на Стара Загора Емилия Вакарелска. Отново я наричам стар спермояд и курва. Та стари спермояде, твоята подкрепа към изверги, изроди лумпени като Георги Гулев, Георги Илиев води до това, до тяхната безнаказаност. Обръщам се и към главния прокурор на Република България Сотир Цацаров. Уважаеми господин Цацаров, настоявам моментално да уволните стария спермояд Емилия Вакарелска от заеманата длъжност районен прокурор на Стара Загора, тъй като с нейна протекция хора като лумпена Георги Гулев се чувстват недосегаеми.